Денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден. Благодаря, че сме заедно и днес в понеделник. Ето важните теми с анализи и коментари до 13 часа. Днес е 19-тия ден от протестите в България и по света на българите, които искат оставката на правителството Борисов 3 и на главния прокурор Иван Гешев. Така нареченото отровно трио Минеков, Бабикян и Хаджи Николов призоваха партиите, синдикатите, обществените организации и сдружения за национален протест и гражданско неподчинение в сряда. Какви са сценариите, които могат да засилят или да успокоят гнева? Може ли Борисов да бъде пожертвана, за да оцелее Гешев? Какво показва смяната в МВР? И анализа на записа с гласа на Борисов. Затова ще говоря до вечера с генерал Атанас Атанасов, съпредседател на Демократична България. Ще ви покажа и как Макрон на 14 юли успя да укрути след между 6 и 10 минутен разговор, без да избяга група разгневени жълти жилетки. Ще ви цитирам схемата, описана във Фейсбук от Любо Зунов, за това как властта в навечерието на избори се осигурява чрез административен натиск гласове от малкия бизнес. Същевременно днес Борисов в опит да потуши протеста обяви мерки за подкрепа на някои социални слоеви и на част от бизнеса, мерки за по-малко от 2 милиарда, за 1,7 милиарда лева. Това били пари, забележете, по думите на министър-председателя, за тези, които работели, а не протестирали. Ще ги анализираме много подробно утре в денят в 13 с Кирил Симеонов, икономист. Впрочем, пенсионерите ще получат 3 месеца по 50 лева, свързано с епидемията, но преди малко сайтът Бивол на този фонд съобщи, че свързана с Пеевски куха фирма е купила за 4 милиона евро офис града в Солун, като сайта отбелязва, че тази сделка има всички признаци за пране на пари с неясен происход, защото нито фирмата, нито нейният формален собственик разполагат с такива средства. А иначе, много внимателно следете какво ще стане утре в Бургас. Това ще покаже дали властта, Общинския съвет в Бургас, си е взел поука от протестите и разкритията за незаконността в Росенец, дали ще прегласува скандалното си решение или се кара по-старому. Сега ще видите тези, ето ги, ексклузивни кадри от профила във Фейсбук на Асен Бонджев. Вчера е било направено GPS геофизично измерване до самия летен сарай, виждате, на Дуган. Това изследване доказва, че Общинския съвет в Бургас е бил подведен да гласува решение за отказ от общинска собственост на пътя, който, видяхте, прераства в държавен път до прословутия плаж, охраняван от НСО, на който стана сблъска с Христо Иванов и с протестиращите. За всичко това с документи ще говоря с Константин Бачийски, когато очаквам в студиото. Той е общински съветник в Бургас от политическата партия Средна европейска класа. От Бачийски тръгна скандала още преди месеци, но сега пък избухнаха протести, които явно ще вземат главата на правителството, както ще говорим в следващите дни. Но не само Общинският съвет в Бургас е в услуга на Дуган. Разследващият сайт Бивол обобщи официалните отговори на три министерства и Софийската истина е още по-скандална от бургаската, защото се оказва, че Министерството на регионалното развитие, Министерството на отбраната и Министерството на транспорта с общи усилия са създали, забележете, специализиран подробен устройствен план за пристанището на Дуган, и то през миналата година, 2019, това е станало въпреки факта, че съоръжението е изградено абсолютно незаконно в българската акватория на Черно море и няма никакъв документ за собственост. Подписът под одобрения план е на заместник регионалния министър Николай Нанков, който се вози, знаете, най-често на джипката и беше подал оставка след трагедията край Своге. А иначе, днес Австрия въвежда по-строг контрол за пътниците, идващи от няколко държави, между които и България. В същото време Испания, въпреки увеличаването на заболелите, официално казва, че не може и дума да става за опасност при пътуване до хубавите туристически обекти. За мерките на Виена, както и за това как медиите в Австрия следят внимателно антикорупционните протести в България срещу правителството и главния прокурор, как самите българи в Австрия протестират,
За всичко това ще говоря пряко от Виена с Елица Ценова. Добър ден, госпожо Ценова. И благодаря, че сте с нас. А иначе, турският президент Ердоган постигна това, което искаше. Превърна отново в джамия храма Света София в Истанбул. Реакциите по света бяха остро отрицателни. Българската позиция на държавата и на църквата на Светия Синод беше в Тодор Живковския стил – да се снишим. Отвъд политиката има много и важни въпроси за тежестта на религиозната принадлежност в наши дни, как Европа и света се справят с религиозното многообразие, как учените, включително и от Софийския университет, Свети Климент Охридски могат да допринесат за изработването на една обща европейска позиция по въпросите на религиозното многообразие. За това ще говоря до вечера с професор Анна Мария Тотоманова, преподавателка в Софийския университет и бивша заместник министърка на образованието. Две думи за времето сега. Отстъпка напред секунд. Отстъпки без договор, достъпни за всеки. Получаваш автоматична отстъпка за следващия месец. Прилага се за всички електронно подготвени пратки и услуги. За по-големи отстъпки сформирай група Фамилия. Включи до 5 участници и играйте за групова отстъпка. Повече пратки, по-големи отстъпки. Виж повече на ekont.com. Дай 5 и да направим отстъпка напред. Две думи за времето на фона на кадри на живо от Радштадт в австрийските Алпи. С поздрав и към тези, които ни гледате в чужбина. Да кажа, че днес България след обяд ще бъде слънчево, на места ще има интензивни валежи и гръмотевици, дори са възможни градушки. Максималните температури ще бъдат между 25 и 27 градуса в Западна България и до 32-34 градуса в Източна България. The new fully electric Kia e-Niro comes with a range of up to 455 kilometers in a single charge, so you're free to go wherever you want. You can enjoy the sun at the beach, you can go skiing, or you can drive home after a hard day's work. There's nothing like a Niro. Kia, the power to surprise. Ето и за секунди какво е състоянието на чистотата на въздуха в София на живо от сайта airsofia.info.